Здравейте! Днес ще ви разкажа за един от най-малко познатите закони във Вселената, чието действие обаче е най-забележимо. Тоест, ние можем да видим този закон в действие навсякъде около нас. Замислете се как на практика постоянно нещата около вас се превръщат едно в друго. Тоест, вие променяте себе си във всеки един момент, преминавайки през различните портали на емоционалните частотни параметри. Може така да го обобщим. И забележете, че тук въпросът не е в така възприятие за стандартен път, по който ние започваме да се учим. Същността е, че чрез своето състояние или емоционални характеристики вие променяте собствените си енергийни параметри, така че се оказвате, може така да го кажем, се оказвате в онзи частотен диапазон, където всички тези неща се проявяват във вас. Започнем да си задаваме този въпрос и да разсъждаваме за това в какво всъщност се превръща тези портали, за които много духовни учители говорят и се пише и гледам, че много видеа се правят също така за тях портали, през които човечеството преминава или ще премине там на определена дата или в определен период от време. Когато ракът в чизми накрая, както победил великана, който охранявал там този замък, победил го, когато го предизвикал и му казал, че той не може да се превърне в една малка мишка. Искам да ви предпазя от едно такова чувство за превъзходство над другите хора, които не умеят да правят това или не осъзнават това, или не са достатъчно осъзнати, или не могат, или не искат и така нататък. Как водата може да се превърне в пара или в лед? Как денят се превръща в нощ и обратно? Как се сменят сезоните и един сезон се превръща в друг сезон? Как дори високата температура, която е излишък на енергията жар в китайската медицина, в един момент се превръща в своята противоположност. Знаете, че понякога, когато температурата е много висока, ръцете и краката стават ледени, т.е. жар преминава в енергията студ. Но това се отнася не само за нещата, които са по-осезаеми и по-лесно можем да забележим около нас. Това се отнася за енергията като цяло. Постоянно енергията се превръща от едно нещо, да го кажем, в друго нещо. Тоест, имайте предвид следното. Енергията на практика е една и съща, но попадайки в различен частотен диапазон, тя сменя своя характер. Тоест, смяната на частотните параметри води до смяна на свойствата и характера на самата енергия. Така, например, при определена дължина на вълната, енергията може да се възприема като светлина. Когато тази дължина на вълната се промени, енергията започва да се възприема като топлина или като звук. Тоест всички тези възприятия се дължат не на различни като характеристика енергии, това е една и съща енергия, която обаче постоянно се превръща от едно нещо в друго. Т.е. тя променя своите качества, променя своята характеристика, но на практика тя винаги остава една и съща. И човекът не прави изключение от този процес и той също попада под въздействието на този закон за превръщането. На практика, преминавайки през различни частотни диапазони, ще кажа как става това, човек също променя своите характеристики, своите качества. Той по
този начин може да придобива нови качества или може да придобива нови дори черти на своя характер. Това се случва, промяната на честотните характеристики се случва посредством емоциите, мислите, разбира се, но най-вече емоциите и състоянията, в които човек се намира или в които човек живее. Ето защо е много важно да знаем за тази роля на емоционалните състояния като портали, все едно, може да си ги представим като едни портали към различни проявления дори на вашата личност. Ако вие искате да промените в себе си някакво качество, някаква черта на характера или да придобиете някаква способност, някаква черта на характера, да промените себе си в някаква посока, е необходимо да преминете през някакъв такъв портал на смяна на честотните характеристики или на честотните параметри, за да може това качество или тази страна да се прояви във вас. Тоест, вие променяте себе си във всеки един момент, преминавайки през различните портали на емоционалните честотни параметри. Може така да го обобщим. И разбира се, в повечето случаи хората правят това несъзнателно, но когато вие знаете за този процес и решите да го използвате съзнателно в своя полза, за да се превръщате в едно или друго нещо, в една или друга личност, тук може да придобивате нови способности, да проявявате нови творчески заложби, да започнете да можете да пеете, да рисувате, да пишете или нещо друго да правите, което желаете да се прояви във вас. И забележете, че тук въпросът не е в така възприятие за стандартен път, по който ние започваме да се учим, усвояваме дадено умение. Разбира се, това също е част от процеса, но това не е същността на процеса. Същността е, че чрез своето състояние или емоционални характеристики вие променяте собствените си енергийни параметри, така че се оказвате, може така да го кажем, се оказвате в онзи честотен диапазон, където всички тези неща се проявяват във вас, тъй като вие резонирате именно с тази честота. Разбира се, тук е много важно, когато решим осъзнато да подхождаме към този закон, да обръщаме внимание и да започнем да си задаваме този въпрос и да разсъждаваме за това в какво всъщност се превръщам. Просто винаги, когато чувствате, че сте под влияние на дадена емоция или чувствате в себе си определено състояние, може да бъде страх, безпокойство, може да бъде удовлетворение, радост, винаги си давайте сметка, че в момента преминавате през портал. И друго исках да ви кажа, мили мои, тези портали, за които много така духовни учители говорят и се пише и гледам, че много видеа се правят също така за тях, портали, през които човечеството преминава или ще премине там на определена дата или в определен период от време. Тези портали са на практика емоционално-честотните портали, за които ви споменах в това видео, и те са абсолютно индивидуални. Нужно е да откриете своите портали, през които можете да преминете с определена цел, примерно за повече благополучие във вашия живот, за повече щастие или за по-различен тип взаимоотношения. И така внимаваме в какво се превръщаме.
Тук се сещам да ви напомня за приказката за котарака в чизми, когато котаракът в чизми накрая как победил великана, който охранявал там този замък. Победил го, когато го предизвикал и му казал, че той не може да се превърне в една малка мишка. Преди това великана, разбира се, демонстрирал своите свръхспособности, превръщайки се в разни неща. И тук неговата гордост била толкова силно засегната, неговата горделивост, че той въобще, за великана става дума, не съзрял опасността, която го дебне именно през този честотен диапазон, да го кажем, когато той ще се превърне и ще бъде в известен момент една малка мишка. И тогава котаракът го изял. И така завършва тази мъдра приказка. Затова, колкото повече развивате в себе си усещанията и своята чувствителност към тези емоционално-частотни портали и закон за превръщането, и колкото повече овладявате тези практики и техники, искам да ви предпазя от едно такова чувство за превъзходство над другите хора, които не умеят да правят това, или не осъзнават това, или не са достатъчно осъзнати, или не могат, или не искат и така нататък. Необходимо е да знаем, че всеки следва своя път, така че вие следвайте вашия път и оставете другите да следват техния. Развивайте себе си, повишавайте своята квалификация по отношение на създаването на най-благоприятните събития и преживявания във вашия живот. Винаги се превръщайте в най-добрата версия на себе си, или поне не в нещо по-малко от това, което сте сега. Напишете в коментар дали тази тема ви е интересна, дали искате да научавате повече по нея и по други теми, свързани с създаването на своята лична реалност.